влиза дори толкова. Да. Това е на камерата, не може да се хване как е надвиснал и не знаеш кога ще тръгне. Буквално не знаеш кога. Сега искам да ви споделя за историята на селото. Разказаха ни, че тук преди са живели около 30 души. Но говорим за времена след Втората световна. Тук в момента това се снима от 4 камери. Легендата, че тази камера е разположена на силно 20-30 метра от нас. Беше далеч с дълъг обектив. Това с дълъг обектив. Това, знаете ли колко тази сцена само с легендата, силно от нея около 30-40 минути половин час сигурно. Да подготвим всички камери и тогава чак сега да не записваме, а буквално е една минута в цялото нещо. Имаме две камери, които ни снимат. Тази е в готовност, така че ако чуем нещо или нещо се случи, директно се активираме, както се казва. Сега тук пак си мислите, че е пълен мрак, обаче където е слънцето си е синьо небето. Просто камерата по такъв начин снима и прескочихме целият. Точно това ще да кажа за монтирането на камерите тия нощни. Да, че прескочихме целият този монтаж на камерите. Това пак става добре така.